Добър вечер, метали, рокери, хипари, трашари, жазмени, рейвари, хипстъри. Аз последното не го разбрах. Хипстър. Хипстър, какво е? Това е друго течение. Знаете ли, че има няколко вида течения? Давайте си по това. Аз говоря за каварненското течение. Имаме един буната, много хубав залив. Това е друго течение. За разлика от другите течения. Давайте. Има ли от Каварна? Не! Що се ядосва ти? Ами защото понякога нещата излизат извън контрол. Какво е излязло извън контрол, господин Трифонов? Ами вие си тук дойдохте... Говорите на един кмет. Не говорите, що говорите с мен като подчинен, като аз съм кмет? Кое сме, кое казахме, което не трябва да се казва? Питаме какво е хипстъри. Аз не знаех и аз какво реших да се измъкна. Добре, давайте си... И казах, че... Зъб ли ви падна? Не! Целият мост! Излез отвън и се върни след малко. Ще карам без мост! Излез. Мен не ме притеснява! Залепете му! Мен не ме притеснява моста! Гримьорите, залепете му моста и тогава се върни. Има мощи три! Чакай, бе, ти ли на теб ли казвам да се обажда? Се обажда, гледай си тромпета. Каварна, господин Трифонов! Излез. Не ми пука, ще карам без мост! Защо да губим ценно време? Искате ли да ви го дам, да ми го подържите? Не ме слушате в това. Подарявам си мост! Вземи си моста. Не ме слушате в това шоу. Не те служат. Каварна, господин Трифонов. Сериозно, ще го полирам в жоба, той е стерилен. Само за секунда. Ако искаш да отида с Дженди Пенди да ми сложи мост. Излез. Реки, когато ти не си Чакай. в мене. Излез. Залепи си Вие да моста. нямате заболекар. Всичко има. Излез. Залепи си моста. И Що се тогава... държите с мен, като съм на гости, като подчиням? Вие ще ми кажете, кога ще залепа моста. Каварна е столицата на рока. Се върна с новия мост. Излез.